Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. За ролята на Сърбия в политическия пъзел на Западните Балкани ще говорим след минути. Ще видите и защо Грузия е разтърсвана от протести. Газпром обещава да увеличи доставките на газ за европейските хранилища в Австрия и Германия. Цените на газа в Европа, знаете, се увеличиха повече от 3 пъти от началото на годината. Европейските политици подозират, че Москва създава изкуствено кризата, за да оказва натиск за одобрение на Газпрома, на газопровода Северен поток. Газпром обаче отхвърля тези обвинения. Ето и другите водещи новини от деня. От днес в Австрия действат нови по-строги мерки срещу разпространението на вируса. В заведения, салони за красота, спортни зали, кина и театри ще се влиза само срещу сертификат за ваксина или документ, доказващ преболедуване. Не трябва да са минали повече от 9 месеца от момента на пълна имунизация и не повече от 6 месеца от момента на възстановяване след заболяването. Възможността за достъп с отрицателен PCR вече не се предвижда. През почивните дни пред вакцинационните центрове се извиха дълги пашки. Съединените щати отвориха отново границите си за двойно вакцинирани чужди граждани. Така сложиха край на 20-месечна забрана за влизане. Забраната беше наложена от предишния президент Доналд Тръмп. Мярката засегна не американски граждани на над 30 страни, в това число Великобритания и държави от Европейския съюз. Забраната раздели семейства и спря развитието на туризма. След отмяната и авиокомпаниите очакват наплив от пътници. Полицай във френския град Кан оцеля при нападение с нож. Той е бил спасен от бронежилетката си. Според полицейски източник, нападателят казал, че действа в името на пророка. Той е алжирски гражданин, имал е разрешение за пребиваване в Италия и е бил законно във Франция. Името му не фигурира в списъка за наблюдение на ислямисти. Това съобщи вътрешният министър Жерал Дарманен. При нападението в Кан алжирецът беше прострелян от друг полицай. Повече от седмица новозаразените в съседна Гърция са над 6000 всеки ден. От 2 дни там са в сила нови, много по-строги мерки срещу COVID, а проверките в заведенията и магазините вървят денонощно. Глобите за нарушения са много сериозни. Още ще ни разкаже сега Катя Пеева, кореспондент на Българското национално радио в Атина. И така, Катя, каква е равносметката от първите дни на мерките? Спазват ли се те? Има ли проблеми? Добър вечер от Гърция. Днес е първият работен ден от влизане на зеления сертификат на всички обществени места на работа. Невакцинираните ходят с два пъти тест на месец. Призволително да обаче си видяха трудностите в заведенията и в магазините. Без документ за здравен статус не може да се влезне в заведение и да седне клиента на маса. Невакцинираните, които искаха да отидат в заведенията през нощта, се бяха наредили на опашки пред аптеките, където си правиха бърз тест и ако резултатът е отрицателен, тогава влизаха в заведенията. В ресторантите беше малко по-сложно, защото, например, едно семейство, за да отиде да вечерят, ако родителите са невакцинирани, те трябва да имат обаче и резултат от тест за децата, поради което заведенията бяха така почти празни, ресторантите събота и неделя. При театъра, например, имаше опашка от 2 часа, хората даже повече от 2 часа чакаха, за да могат да им се проверят документите. В търговските магазини, които са тип мол, имаше също огромни опашки на входовете. Много хора се отказаха да пазаруват. Само в хранителни магазини, в аптеки, в църкви се ходи без тестовка, защото в момента в Гърция е четвъртата вълна на COVID-вируса и действително мерките се спазват, защото от една страна това е необходимо, това го разбират гърците, а от друга страна пък и полицията проверява денонощно, налага глоби, които са много високи глоби, отнема лицензи, затваря заведения. И така че по някакъв начин, по принуда, мерките, разбира се, се спазват. А има ли промяна в отношението на гърците към вакцинацията и сертификатите? Знаем и там, то е доста подобно беше до сега от това, което наблюдаваме в България. Ами да, тук мерките до някъде увеличиха записването за вакциниране.
но вече властите не очакват, че ще се достигне това, което те искаха, 80% вакцинирани. До сега са някъде около 63%. И не само мерките, може би информацията за това, че в момента заразените са страшно много, за това, че болниците, здравната система е под много силен натиск. Дори се очаква до ден-два да мобилизират частните лекари, защото медиците не достигат, откриват нови COVID отделения и това до някъде изплаши и част от гърците, разбира се, и започнаха да се вакцинират. Но не очакваният темп, който би искал правителството да се получи над 80% вакцинирани. Авторитетният вестник Катемерини твърди, че България се е превърнала в една фабрика за закупуване на фалшиви сертификати от страна на гърците. Какво друго пишат гръцките медии по темата и има ли официална информация от властите? Има ли заловени или проверени хора с такива фалшиви сертификати? Водещите гръцки медии направиха тук журналистическо разследване. Доколко има истина в тази информация за фалшивата фабрика в България. И не само вестника Тимерини, преди това имаше репортаж на държавната телевизия. Дори почти всяка една телевизия показа, че сертификати с невярно съдържание могат да се купят не само от България. Например, журналист от телевизия Мега си купи съвсем европейски здравен сертификат от гръцка платформа на гръцки, плати и я получи. И тук имаш още от август се появиха съмнения, че и в Гърция имало центрове, в които са издавали сертификати без хора да бъдат вакцинирани на свои близки и така. За сега съобщават само, че се води някакво разследване, но както изясниха специалистите, това престъпление е трудно да се докаже и е почти невъзможно. Катя, аз ти благодаря за твоя коментар. Вижда се, че настроенията на Балканите са доста подобни. Да се надяваме, че тези неприятни случаи ще намалеят. Благодаря. Напрежение в Грузия, където тази вечер се очаква нова мащабна демонстрация на опозицията в подкрепа на бившият президент Михаил Саакашвили. Той е в затвора и от преди повече от месец обяви гладна стачка, а състоянието му се влошава. Саакашвили отхвърля обвиненията в злоупотреба с власт срещу него като политически. Емилия Запартова разказва още. Около 3000 души се събраха на протестен митинг край затвора, където е Михаил Саакашвили в югоизточния грузински град Ростави. Много от тях носеха плакати с надпис «Освободете Миша». Според властите, протестите са част от планиран преврат, организиран от Саакашвили. Въпреки напрежението, демонстрацията завърши мирно. Бившият президент беше арестуван на 1 октомври, след като се завърна от Украина в навечерието на местните избори в Грузия. Тогава той заяви, че има мисия да окуражи грузинската опозиция и да спаси страната. Саакашвили управляваше Грузия между 2004 и 2013, преди да я напусне. 53-годишният бивш президент започна гладна стачка на 3 октомври и обяви, че е политически затворник. Срещу него има обвинение за злоупотреба с властта и прикриване на доказателства. Саакашвили беше съден задочно през 2018. Грози го 6-годишна присъда. Преди дни беше съобщено, че състоянието му се влошава. Поддръжниците му се мобилизираха. Искането е просто, съвсем просто. Да се премести Саакашвили в специална клиника, където има специален медицински персонал и оборудване за диагностика, които може да са му необходими, ако състоянието му се влоши. Омбудсмана провери така наречената затворническа клиника, където те искат да го преместят и каза, че там няма условия за това. Няма квалифициран медицински екип да го лекува. Затова искаме той да отиде в добра клиника. В края на октомври на Саакашвили беше извършено кръвопреливане. Според него лекарите в затвора са му предписали течен разтвор. Напрежението се покачи след разпространен от затвора видеозапис. Властите твърдят, че на кадрите е Михаил Саакашвили, който се храни. Затворническата служба казва, че кадрите са от периода 1-3 ноември и са от медицинския пункт в затвора. Според грузинския министър на правосъдието Рати Брегадзе, Саакашвили е пил сок и е ял каша. След публикацията на записа, Саакашвили се е отказал от прием на лекарства. Това съобщи неговият личен лекар. Протестите не стихват. За тази вечер е предвидена нова демонстрация. Ще се съберем в понеделник в 8 часа вечерта на площад Свобода, за да протестираме срещу фалшифицираните избори и за да не позволим на управляващата грузинска мечта да убие Михаил Саакашвили в затвора.
На местните избори управляващата партия Грузинска мечта победи в 19 от 20 общини, включително в столицата Тбилиси. Централната избирателна комисия на Грузия заяви, че гласуването е било свободно и прозрачно. Опозицията обаче продължава да оспорва резултатите. Както вече ви разказахме, в Белград се проведе среща на върха от формата Отворени Балкани, в който влизат Сърбия, Албания и Северна Македония. За икономическите интереси на държавите в региона и ролята на Русия, още една гледна точка към форума сега от известния сръбски анализатор и журналист Бошко Якшич. С него разговаря нашия сътрудник Николай Кръстев. Вижте. Благодаря и господин Якшич, че приехте поканата на БНТ да бъдете наш събеседник. Господин Якшич, кажете, моля ви, къде е днес Сърбия в регионалните процеси в Западните Балкани? По отношение на лидерството, което е любима тема на официалните власти в Белград, Сърбия е лидер, но ако по-подробно разгледаме в какво е лидер, ще стигнем до някои неприятни констатации. С нито едни съседи днес Сърбия няма добри отношения. В значителна степен благодарение на политиката на президента Вучич. Единствените добри отношения в момента са с Унгария, което не е случайно съвпадение, защото става дума за двама лидери националисти и популисти. Така че до голяма степен благодарение на Сърбия, целият регион е в лошо състояние. И това навежда на сравнение с 90-те години от времето на Слободан Милошевич. Виждате ли светлина в диалога между Белград и Прищина, господин Якшич? Този диалог е по принцип безсилен. Ако се анализира, може да стигне понякога до малко еретичния извод, че и Белград и Прищина не са заинтересовани да осъществят диалог, защото целите са така поставени, че са неприемливи или за едната, или за другата страна. Прищина преди всичко настоява да се признае независимостта й, а Белград казва, че не може да признае независимост. Така че това е знаковата ситуация и в Белград, и в Прищина казват, че са срещу замразяване на конфликта, а и едните и другите правят така, че конфликта да остане замразен. И мислят, че за това отговорността не е само на политиците в Белград и Прищина. Голям дял отговорност се пада на Руския съюз, който показва голяма липса на енергия, на изобретателност и на далновидност този конфликт да се реши. Само за момент да ви върна към регионалните процеси отново. В Белград тези дни се провежда срещата на лидерите от Отворени Балкани. Кажете ми, тъй като много се спекулира, че за тази идея стои лично Александър Вучич, политиката му спрямо региона, как гледате на нея? Дали това е някакъв опит по някакъв начин да се създаде някаква нова алтернатива на Европейския съюз? Знаете как е, всяка инициатива, която тръгва от интеграция, разбира се, е добре дошла. Но факта, че в тази инициатива са включени само три страни от шест страни в региона, което достатъчно говори, че не е атрактивна. Критиците имат различни мотиви, защо в Прищина, в Подгорица и в Сараево имат различни причини да не се присъединяват, които идват от това, че тя е нещо ненужно, хабене на енергия, която трябва да бъде насочена единствено и само върху процеса на интеграция директно с Европейския съюз, независимо от това колко е бавен той в този момент. Колкото до това, че е проект на Александър Вучич, аз мисля, че е проект на Александър Вучич по пример от администрацията на Тръмп. И това той нарича фантастична идея. Но на практика тази тройка страни членки, Република Северна Македония, Албания и Сърбия, малко неща решава конкретно. В края на краищата и Ангела Меркел, когато направи последното си прощално турне, открито каза, че смята Отворени Балкани като обструкция на берлинския процес. И като съберем всичко, някои неща могат да бъдат направени в помощ на тези три държави. Като, например, по-бързо преминаване на камиони през границите, но за по-значителни в политическо измерение неща като интегриране няма нищо да стане. През последните години виждаме укрепване на сръбско-руските отношения. На къде отиват те? На кого са по-полезни? На Белград или на Москва повече?
Абсолютно на Москва. Те изцяло са в директно противоречие с декларираната политика на официален Белград, а това е геостратегическото определяне към Брюксел и към Запада. Ако се приближавате към Москва, ако имате братски отношения с Китай, тогава автоматично се отдалечавате от Запада и прокламираната цел, а това е в полза на Москва, която много умело използва преди всичко Косовския канал, за да се представя като голям защитник на Сърбия около проблема с Косово, което Русия умело си пише на сметката, както, например, за малко пари придоби сръбската петролна промишленост, други ползи за това свое фамозно вето в Съвета за сигурност, тя инкасира по различни политически начини. Сърбия, когато и да се гласуват резолюции по различни въпроси, какъвто е, например, осъждането на анексирането на Крим, тогава Сърбия е против това. Значи Сърбия, открито все повече и повече, се декларира като страна не съгласна с Запада. А проблема е в това, че според мен вече и Путин не вярва на Александър Вучич. Така че ние сме в такава позиция, че от тази игра между различни страни в света, с лоша дипломация, Сърбия сама се постави в ситуация, вече никой да не й вярва. Как се отнасяте към изявлението на американският анализатор господин Януш Бугайски, че е възможно с подкрепата на Русия да започне нова балканска война в Западните Балкани? Русия несъмнено използва своите капацитети за дестабилизация в различни точки в района на Западните Балкани. Видяхме това в Черна гора, видяхме това в Република Северна Македония, виждаме това по силното влияние на Република Сръбска, чрез която фактически се опитва да се руши Босна и Херцеговина, виждаме това в Сърбия по различни начини. Мисля, че тези действия на Москва ще се засилват, но те нямат капацитета да доведат до какъвто и да е военен конфликт, защото независимо, че народите от този регион малко учат история и недостатъчно изличат опит от историята, мисля, че народите от този регион не са готови в този момент за воюване. Уморени са от войни и конфликти. Така че нямате база за набиране на военни, които сега могат да водят към един военен конфликт. Но колкото до тези сериозни политически конфликти, които развалят отношенията и също така дестабилизират региона, на тях присъстваме всеки ден. Благодаря, господин Якшич, че приехте поканата на БНТ да бъдете наш събеседник. И преди да се разделим, новини около участието на България в международния конкурс Детска Евровизия тази година. БНТ се завръща на този музикален форум след 5-годишно отсъствие, а песента за конкурса е създадена от българо-македонски екип. В него участва представителя на Северна Македония в Евровизия 2021 Васил Гарванлиев. В специално послание към българската публика той каза, че проектът е своеобразен мост на Балканите и за музиката няма граници, а начинът да се преодолее омразата е само с любов и сътрудничество. Марти и Дани от Добрич ще представят България в Париж на 19 декември, а партньор на Българската национална телевизия е Лигна Студиос. Подробности ще видите в следващите ни емисии. От мен довиждане и останете с България в 60 минути.